Здравейте, хора! Обикалянето с колело по познати и непознати места в Родопите продължава. Този маршрут се явява като продължение на предишния и представлява прибирането ми през село Баните, тъй като от село Касап до село Баните има пряк път и именно там ще се прибера. И съм включил още населени места, като си се образува цял маршрут. В това видео ще видите кадри от селата Дрянка, Баните, Стояново, Мусево и Паспал. Приятно гледане! Сега кратко спускане към балнеолечебния курорт. Село Баните е административен център на община Баните, включваща 20 населени места. Селото е разположено в централните Родопи, по поречието на река Малка Арда, на около 750 метра надморска височина. В близост до коритото на реката бликат минерални извори с общ дебит 500 литра в минута и с температура 42 градуса. По минерализация водата е уникална за страната ни и се сравнява с световно известния чешки курорт Карлови Вари. Като се изхожда от специфичността на минералната вода, в курорта се лекуват редица заболявания на опорно-двигателния апарат, заболявания на периферната нервна система и на стомашно-чревния тракт. Тук се намира и един от най-добрите рехабилитационни центрове в България. В живописния район на селото могат да бъдат открити и хотели и къщи за гости, снабдени с минерална вода, където да се потопите в родопския уют и гостоприемство.
След 10 км изкачване следва презареждащо спускане към село Стояново. Едната част на село Стояново. Отиваме към другата част. Продължаваме към Мусево и Паспал. От доста години се говори за изграждането на каскада от язовири по горното течение на река Арда. През 2001 започва строеж по един от язовирите, но през 2003 прекъсва. И сега 20 години по-късно проектът е окончателно замразен. Този проект несъмнено ще донесе огромни икономически ползи за региона, но тъй като не се осъществи и поради липсата на работа, района бързо обезлюдява. Като за финал, още едно интересно място. Това е каскадата Горна Арда. Съоръжението представлява микроязовир, така нареченият дневен изравнител, захранващ близкия ВЕЦ Бял извор. Най-атрактивна за наблюдение е язовирната стена, към която най-добра гледка се открива директно от пътя.
през пролетните и зимните месеци, когато реката е по-пълноводна. За още подобни видеа посетете канала ми. Бъдете здрави и до скоро!